Историята е география във времето, казва император Наполеон. Малцина знаят, че победите на този военен гений се дължат и на неговата изключително добра картографска служба. Често топографите са изпреварвали настъпващите части и в движение са правили или коригирали военните карти. Това е отваряло пътя за модерната маневрена война. Победата на руската армия в освободителната за България руско-турска война, успешното форсиране на Дунава при Свищов, блокирането на османските гарнизони в Добруджа, блокадата на Плевен и зимното форсиране на Балкана се основават на картата, създадена от австро-унгарския учен Феликс Канец. В научния архив на Българската академия на науките се съхранява ето тази уникална карта на Северна България и Балкана. Тя е дело на големия географ, ако щете етнограф, художник, археолог Феликс Канец. Първият вариант на тази карта е издаден през 1871 година в Виена, в Имперската академия на науките, но тя послужва за прототип на руската армия и тя създава своя карта, по която води войната през 1877-78 година, освободителната за българите война. Феликс Канец, както го нарича Стоян Романски, е маджарския пътувач. И той е известен не само със своите пътуваници из Балканите, които започват много преди да стъпи в България през 1860-та, а и отпреди това. Той е известен с факта, че прави първата детайлна карта на България. Тя все още не е освободена, но първо движен от собствения си интерес така да проучва, да изучава. И второ, пращан като илюстратор от едно виенско списание, той започва да чертае тази карта. Това, разбира се, е много дълъг труд, защото отнема близо 18 години проучвания на българските дунавски земи, но резултатът е впечатляващ и с основание може да кажем, че това е първата българска детайлна карта, която връща или по-скоро показва България на западния свят. Това е 1877, картата на Феликс Канец, първата, която публикува на немски език. Тук в южната част се вижда Стара планина и разделението на източен сектор до Сливен и също така централен до Искърския пролом и западен до Кула. Тя е доста голяма, дълга 1,40, висока 60 см. Интересното е също така, че тази е в мащаб 1 към 420 хиляди, но Канец предоставя на руската армия в мащаб 1 към 300 хиляди. Тоест по-едромащабна, по-детайлна, по-добра за военни действия. Ето тук, примерно, може да видим района на Юмрукчал, на връх Ботев и изобщо проходите, които той е начертал. Освен това, той констатира, че всички реки, които тръгват от Балкана, на север се вливат в Дунава и само една река пресича планината, а именно Искър. И че Искър се движи в северна посока, а не в източна, както е било на по-стари карти. Той прави хубави скици от южната страна на планината, по посока север. Така че той е слизал от южната страна на Стара планина, но не много надалече. Това е било тера инкогнита за голяма част от западните картографи. Да не говорим, че много малка част от тях са правили проучвания на терен. Всички други са били за кратко или са препечатвали стари грешки от стари карти. Днес във времената на сателити, на всякакви приложения, в които можеш да те навигират и да те отведат дори там, където не желаеш, в 19 век, за да се направи такава подробна, детайлна карта от един човек, се изискват невероятни усилия. Насякъде, където ходи Канец, той прави и в дневника си го описва непрекъснати тригонометрични засичания. Насякъде подчертава надморските височини, удобните проходи, места, пътища. Всичко това се оказва важна военна информация, която със сигурност е помогнала на руската армия
да спечели победа над Османската империя? Плътността на картографската информация постига благодарение на първо на детайлните проучвания, които прави на терен, второ на своето любопитство. Той обича да отсяда на местата, да разпитва хората, да контактува на местна почва и да разпитва за всякакви детайли, които го интересуват. Той се интересува не само от етнология, но и от археология. И отделно голям принос за добрия рисунък и завършек на картата е неговата способност да рисува. Още от малък баща му вижда тази негова способност и го насърчава да се развива като художник, като илюстратор. И това е така до смъртта на баща му и майка му. Той остава сирак още 14 годишен. И въпреки тяхната смърт, той продължава да се развива в това направление и да учи за това. Бързо е привлечен не само е привлечен, него му се налага да се изхранва чрез правене на илюстрации. И първоначално там средата на 50-те години на 19 век е пратен в Далмация, в Босна, в Херцеговина, в Черна гора, да отразява тамошните събития, въстания, бунтове. Преди това е ходил в Северна Италия, като илюстрациите са неговата сила. Впоследствие обаче той почва да се интересува от повече неща, от археология. Той подхожда много по-професионално и прецизно. Разбира се, разполага с достатъчно време, а след 1164 с необходимия ресурс. Той прави барометрични замервания, измерва над 275 височини по протежение на Дунавската равнина и на Балкана, замерва върхове, отразява над 30 прохода, които пресичат Стара планина. Той е човека, който установява, че Стара планина е това, което е днеска. От Черно море до Свети Николската планина, която сега е границата между България и Сърбия. Преди това Стара планина са е мислили, че е разсечена от реки, няколко реки и са отделни планини. Той констатира, че това е една цяла планинска верига и я разделя на 3 части, които общо взето се ползват и до днес. Източна Стара планина до Сливен, от Нос Емине до Сливен, Централна Стара планина от Сливен до Искърския пролом и от Искърския пролом до Свети Николската планина. Въпросът е, че в днешно време централната част на планината е коригирана и вече е до прохода, до Златишкия проход. В началото на 19 век започва така западноевропейския интерес към Балканите и започват да се изпращат първите географи, които правят детайлни проучвания на терен. Един от основоположниците на това детайлно проучване е един френски картограф и разузнавач Пиер Лапи, който прави първата детайлна карта през 1122 година на Балканите. И след тази карта всички други дошли западноевропейци надграждат, защото се коригират множество грешки от стари карти, от римско време, от турско и така нататък. Каква, разбира се, целта на тези пътувания? Това не е просто проучване на природолюбители. Тези проучвания са икономически, военно-стратегически. Просто Запада е започнал да усеща слабостта на Османската империя. Отделно от това, Руската империя след множество войни с Османската империя и загубата на Кримската война започва да назрява желание за реваншизъм и по-детайлно проучване на България и изобщо на Стара планина като основна преграда пред една война по посока Цариград, Истанбул. Има един полковник, Николай Артманов, който е на служба в Генералния щаб на Руската армия, който 7-8 години преди да започне войната от 77-8 идва и започва на терен да проучва проходите, населените места в Северна България, да събира разузнавателна информация и да прави карти. Защото от предишните войни за руснаците е била известна предимно източната част на Стара планина. Те са имали малко информация за западната и за централната част на планината. Но руското разузнаване разбира във Виена, че има съвсем наскоро издадена т.е. на път да се издаде една много подробна карта на Дунавска България и Балкана, а тя е именно тази на Феликс Каниц. Те се свързват с него, разбират за неговата карта и виждат, че тя е
има с 30% повече селища, отколкото руските карти. Тя е т.е. много по-детайлна. Освен това, картата е направена с руската мащабност. Тя е 10-верстова карта в мащаб 1 към 420 000, каквито са били и тогавашните руски военни карти. Те харесват картата, оценяват нейните достоинства и искат да я купят. Феликс Каниц също така осъзнава дълбочината и точността на това, което е направил, което му е отнело близо 18 години. И я продава за 20 000 рубли в 1000 копия на руската армия. И в последствие след това издава и на немски език. Така че първото издание на неговата карта от 1977 година е предшествано от предоставянето на тази карта на руската армия, благодарение на която тя води войната през 1977 и 1978. След войната, в разговор между Каниц и генерал Тотлебен, генерала казва, че много е съжаляло, че няма толкова подробна карта и за Южна България и там са имали големи трудности след преминаването на Стара планина. Дали още тогава, когато възлагат на Каниц да направи тази карта, защото в имперската столица Виена никога нищо не е правено случайно, когато барон Хирш започва да се интересува от трасетата на Балканите за прокарване на железницата, дали още тогава някои хора не са виждали тази идея, че България може да бъде поделена по Балкана. Идея, която е възобновена по време на Берлинската мирна конференция през 1878 година и която е била доста харесана от англичаните. Да има една естествена преграда между двете разделени Българии, за да не може Русия бързо да стигне до проливите. Защото първоначалната версия, от която тръгва идеята за подява на България след освобождението, е била от картата, гледана на конференцията в Цариград през 1876 година, да бъде поделена на източна и на западна. Тогава австрийската дипломация също си е представила, че това е удобен за нея вариант, защото ще се доближи по-близо до Солун, като има контрол над източна България. Но виждайки, че това няма да се случи, през 1878 година подкрепят този вариант на поделяне на България на северна, южна част и други части, които остават в съседни нам държави или в Османската империя. Но човек наистина не може да не се възхити на титаничния труд, който е положен за създаването на тази, нека кажем, първа българска модерна карта. Феликс Каниц е един от пламенните защитници на българската кауза след априлското въстание през 1876 година. Благодарение на Каниц имаме запазени облика на българските възрожденски градове. Като документални снимки са неговите скици и гравюри. Тритомният труд «Дунавска България и Балкана» – исторически, географски и етнографски пътни студии и до днес е безценен извор. През 1884 година заслугите на Феликс Каниц към българския народ и младата българска наука са високо оценени и той е избран за почетен член на Българското книжовно дружество, днес Българска академия на науките. Архивът и библиотеката на Феликс Каниц са завещани на академията. Може би причината за тази щедрост е не само любовта към българите, но и фактът, че през 1863 година в Сребърна, след като се заразява от малария, именно българските селяни го спасяват от сигурна смърт. Имало е защо да бъде спасен.